И така, нарекохме това нещо историята на една психическа устойчивост, на една забележителна устойчивост, на една личност, която ни показва как, минавайки през какви ли не премеждия, може да учи от опита, да стане себе си, да знае коя е. И всичко това е разказано, както сама тя казва, чрез жанъра на трагикомедията. Или това, което ние избрахме тук за тази вечер, да наричаме ведър темерутлук. Темерутлук, много хубавите турцизми, които използва Вера Мутафчиева. И така става въпрос за спомените на Вера Мутафчиева като едно много спокойно, добре гледано и много дълго кърмено дете. В теориите за развитието и в психоанализата това нещо е изключително важно. Аз за огромно мое лично нещастие и за мое професионално щастие познавам вече десетки, може би стотици деца, които са преждевременно родени и които не са кърмени. Шансът е да развият тежки заболявания от най-тежък характер е 75%. Обратно, добре кърмените, добре гледаните, отзивчиви, добронамерени, емпатични, чувствителни родители, деца, да бъдат здрави въпреки всякакви премеждия и така нататък, също е много по-голям даже от 75%. Това нещо големия британски психоаналитик Джон Болби нарича сигурната основа. Сигурността на привързването, която от тук нататък играе роля. Тя се формира в първата година от живота на човека и изглежда, че нашата героиня е имала добро начало, сигурна привързаност. Имала е възрастен баща, който след малко ще започне да играе роля в нейния живот, но това, което е важно, имала е достатъчно добра майка. Достатъчно добрата майка не е перфектна, не е мечтана, не е свръхобгрижваща, тя е, как да кажа, добре настроена, давайки пространство за детето си и същевременно бидейки там, когато е нужно. Малко по-нататък в книгата става въпрос за едно интересно преживяване, което Вера Мутафчиева нарича бебето заспива само. Нейните родители, тук ако имахме прожекция, щях да ви покажа книги за отглеждане на децата от 30-те години и всякакви списания, които съм сигурен, че интелигентната майка на Вера Мутафчиева е познавала и дори според мен е четяла с интерес, като разбира се тя е избирала, но Вера Мутафчиева винаги казва, родителите ми с един здрав научен подход. С техния здрав научен подход, между другото, това е било много популярно тогава в отглеждането на децата, решава, че бебето трябва да заспива само. Отделят му място в студената стая, в която никога не се пали, напълно здравословно, разбира се. И бебето се опитва, разбира се, по всякакъв начин. Особено, забележете, това е много за добре привързаното бебе, което е развило привързаност, изведнъж започва да заспива обаче без родителя си, без майка. И се разказва една много красива сцена, в която бебето седи, дере се, нали, и се върти, а родителите й седат на вратата, преживяват, не могат да си поемат въздух, но в никакъв случай не влизат, не го вдигат, не го пипат и така нататък. Може би някои от нас са преживявали подобни неща в живота си, особено доктор Спок, един от големите почитатели на тази теория за бебето заспива само, категоричен, краен, смята, че от това зависи психичното. Чак последните 20 години започнаха да го редактират неговите наследници и започна да се От днешна гледна точка ние съветваме родителите да бъдат малко по-гъвкави, защото тази непримиримост принуждава личността да създаде малко по-втвърдени защитни механизми, за да се справя с това нещо. И ще видите, че нашата героиня е доста твърда. Твърда и в начина на своята неотстъпчивост, за което тя много често ще говори през това време. Възможно е този момент да е бил доста важен. Самата тя казва, моят самостоятелен характер. На 2-3 годишна възраст, добре привързаното дете, по принцип създава трудности във връзка с разделянето. Колко може да е самостоятелно, колко да живее далече от родителя и така нататък и така нататък.
Едно от най-интересните неща, за които стана въпрос тук и преди да започнем е как остават малката ни героиня в кабинета на баща й, на зелената възглавница, епизода, който Линда разказа, и как тя развива една способност, за което друг гигант на психоанализата и детската психиатрия, Доналд Уиникот, казва способността на човека да бъде сам в присъствието на другия. Една от най-важните човешки способности. Наричаме я способността да играеш. Другия е там за референция, той е гърбът и той ти припомня здравата основа и същевременно ти си сам фантазираш, играеш, правиш от нищото очарките на килима, правиш смисъл, така да се каже. Тази невероятна способност е много хубаво описана вътре в книгата. Но разбира се, тя си е свързана и с периода, в който започва привързването и обожанието на татко и постепенната раздяла с образа, с вътрешния обект, мама. И това, разбира се, като при всички деца, дава сепарационни страхове. Страхове от раздяла. Детето изведнъж при излизане отказва да ака. Отказва много рядко пишка. Това са типичните симптоми, за които идват при мен родителите и казват: детето ни тръгна на детска градина и не знам какво стана, обаче спря да ака. Или започна много да ака и оттам ни казва, че повече не може нищо да се направи с този въпрос. Тоест, разбира се, вътрешният аз, така да се каже, в този момент е разположен в... Всички ние преживяваме тревожността си тук, нали? Виж? Това нещо е неизтребимо в човешкия характер и тук детето развива типичните характерни за този период тревожности и преживявания, които са напълно здравословни, обаче те не са нещо изключително.